които винаги са загърбани и без. Аз съм архитект Деси Стоянова, преподавател по архитектура в част от основно училище Селестен Беле. А пред вас е творчеството на децата, което подготвяхме през учебната година. Може би е добре да започне с това какво им носи този предмет на тях, какви ползи, какви знания, какви умения. Но ще започна с друго, ще започна с това, което носи на мен като преподавател и като човек. Всъщност в часовете с Елисавета Чакърова, която също е наш преподавател, преди това архитект и след това педагог, да заедно през тези години не само експериментирахме и напипвахме, а всъщност създадохме, съвсем нескромно мога да кажа, първата по рода си авторска програма, която влезе в учебната програма на училище, одобрена от Министерството на образованието, като част от иновацията ни, свързана с практическото измерение на процеса. Това е една многопластова дисциплина, която вие в снимките и видеята, които колегите пускат, виждате най-вече игра, най-вече творчество, а всъщност зад това се крие един много дълбок и много широк процес. И какво още? Да, продължаваме с архитектурата. Виждате и предполагам вече разгледахте резултата от тази годишната тема. Доста предизвикателна тема наистина. И за мен е удоволствие, че тази вечер сред нас е един изключителен и емблематичен човек за града ни, който мога да кажа, че е емблематичен, защото, доколкото разбирам, е проектирал Бургаския мост, който не е мост, ами е кей. Да. И един от проектантите на сградата, в която сме. Деси, искаш ли ти да го представиш, защото е бил и твой учител все пак? Нека архитект Тодор Кръстев каже няколко думи, а след това ще покани архитект Силив Попов също да каже няколко думи. Заповядайте. Здравейте, деца, здравейте, родители. Аз съм направо зашеметен, защото въобще не знае, че съществува такова нещо. В понеделник имаше кръгла маса, посветена на Стария Бургас. И аз имах една презентация, заедно с други колеги. И там, накрая аз завърших и казах, че ако най-малките не започнат да разбират какво представлява архитектурата, какво представлява, защо Бургас е ценен, коя е тази магия на Бургас, какво представлява неговия, както се казва, дух на мястото. Но никой не ми каза, че вече това действа и то от доста години. Това просто е невероятно, колеги. И това малко хора го знаят и трябва да се разпространи това, тъй като това е невероятна инициатива. Както се каза, тази сграда, в която се намираме в момента, аз съм един от авторите на тази сграда, заедно с Олга Нягова и Янчо Чонков. След това, след години, изключително талантливите архитекти, Деси Стоянова и Мариана Сърбова, направиха тази трансформация на сградата. Защото сградата беше някога една спокойна сграда, културния дом, в една спокойна среда. Единственият вертикален акцент беше паметника на Съветската армия. Тази агресия, която е около нея. Това е много интересно. И малките трябва да знаят по какъв начин се формира архитектурната идея. Сега не е задължително да станат архитекти. Достатъчно е да станат хора, които обичат Бургас, знаят защо е ценен. И могат един ден наистина да станат и архитекти. Регионалната камера на архитектите в Бургас. Заедно с неговия си. Привет на всички.
Малки мисля, защото големия на 32 години. С професор Кръстев си говорим в понеделник, вторник, късното, когато се виждахме за това събитие и той пред да присъства на това с голяма радост това събитие, защото това е уникално за цялата страна. И си говорихме, че това трябва да стане не като инцидентно начинание, а като държавна политика. Така професори вече ще действаме нататък в тази посока, не само в тази посока, но и в други. Между другото, професор Кръстев е дипломен ръководител на проекта в катедра теория и история на архитектурата. Така че се познаваме от доста време. Много се радвам, че има толкова много деца на курс, заедно с техните родители и така бърз поглед хвърлих на цялата изложба и се представили блестящо. Така